там. А, не довиждат. Те се правят казах бъдат прогоди. Няма да чета, защото в събота си събрах Библията, забрах си очилата, в едни хора отидахме там, но няма значение. Каквото Господ ни даде, затова мисля, че вече трябва да знаем това писание, трябва да го четеме, трябва да го носиме, но ето, стават и такива неща. Молитвено събрание и какво казва Господ да правим? Молете се, за да не паднете в изкушение, защото ще дойдат много изпитания. Много изпитания ще дойдат. И те идват. И като че ли ние живеем в едно общество сега с страхотно много изпитания. По най-различни поводи. Преди малко дойде една сестра от Гърция. Всичко е вървело добре, докато са започнали да търсят помощ от екстрасенци, от врачки, от гледачки. И се стига до там, че всичко, което са събрали, изпечелили с брат и всичко се срива и се унищожава. Някаква бизнес почва там, пропада бизнеса, трябва да продават къщата, за да може да платят и така нататък. Защо се случва така? Защото сме невнимателни. Не разсъждаваме. Исус укоряваше апостолите. Защо сте неразсъдливи? Защо не разсъждавате? Защо не разсъждавате? Ние даваме този пример в евреите. От Моисей им дава един закон, какви животни може да ядат, месото на животни, които не могат. Оние, които преживлят. Кои са, които преживлят? Крави, овци, кози. Какво правят тия, които преживят? Тая храна, която са изяли, след това дъвкват отново и отново и отново. И ние трябва да сдъвкваме това, което четеме в Библията. Има формалност. Сега аз чух от небето, ония, които формално четат, формално приемат мирния договор, формално приемат писанията, няма да бъдат изцерени и няма да бъдат спасени. Формално заради човеците. Заради човеците. Всеки сам за себе си в сърцето си трябва да се провери как е приел Исус, защо го е приел, с каква задача, с каква цел. Така и ние трябва да бъдем будни и да се молиме, защото виждаме около нас какво става. Маса хора пропадат, защото падат в изкушение. Едни падат заради пари, други заради слава, други заради дори заради амвоните, да се качат на амвона, подписват декларации там, че сътрудничат на държавна сигурност. То не е тайна това. Нали? И на мене са ми предлагани такива изкушения. Да ме пази Господ и занапред. Но искам това да ви кажа, когато дойде изкушението, ако почнеш да шикалкавиш, ами не знам, ами не разбирам, ще пропаднеш. Веднъж един брат пастир се оплакал там на друг пастир и му казал, абе, дърпат ни по полицията, дърпат ни бе човек, бе. Разбираш ли, че ме дърпат? А той му казал, дай си пръста. Той си подал пръста и той го хванал двете ръце и казал, измахни си пръста. Ема не ме пускаш, еми не ме пускаш. Ами подал си си пръста и затова са те хванали и те дърпат. Що не ме дърпат ме? Един войник извикал, другаро командир, хванах пленник. Командира му казал, е доведи го де. Е да го доведа, ама не ме пуска. Така се получава, не ме пуска. И виждаме около нас какво става. Преди малко тая жена. Единият син, другия син, не върват нещата. Сега по телефона, докато идвахме, се обади една майка. Детето и умира, то къде е сега? Може да е на 30 години.
Посетихме ги, двамата родители, учители, възпитани хора. Момичето си, ученичка си, папка цигари. Абе, Надо, искаш ли да се молиме за тебе да те освободи Бог от цигари? Ами, не искам, няма проблем. Не искам! И сега сърцето, белите дрове, пълни се с вода. Моля ти се, моли се за надежда умира. Кой е виновен? Господ ли е виновен? Ако това момиче, ако тия родители се молеха редовно, вярващи хора, не са атеисти, нямаше да се стигне до това единственото им дете да стигне до там. Виждаме около нас какво става. Защо е се е получило така? Леност. Мързел. Мързини да се молим, мързини да разсъждаваме, мързими, мързини, мързел. А в последно време на всички им се доспа. И на едните девици, и на другите девици им се доспа. Ама тия, които беха заредили светилниците, скочиха. Младоженеца иде. Е, това е времето сега. Ние не знаем в кой миг ще дойде младоженец. И ако сме заспали, как ще ни намери? Какво беше това масло? Мъдростта, какво беше мъдростта? Оние човеци, които слушат словото ми и го изпълняват, са мъдри строители, които построиха къщата си на Канара. И заваляха дъждовете, духнаха ветровете, придойдоха водите, но къщата не мръдна, защото беше построена на Канара. И сега виждаме какво става по тия села, където къщите и в моя край там, като дойде наводненията, къщите, които беха до реката, ги помете. Защо? Защото беха построени на пясъка до реката. Те си считаха, нали, като сме до реката, е хубаво, там си поливаме градините и така нататък, ама построени на пясъка. И наводнението ги отнесе. Другите построиха къщи си на пясък. Къде сме построили духовния си дом? Къде построихме духовния си дом? Четеме словото, препираме се, говориме колко сме прави, колко знаем, какво разбираме, а изпълняваме ли го? Изпълняваме ли го това Слово Божие? Изпълняваме ли го? Защото ако го изпълняваме в дни на напаст, Господ ще ни избави и ние няма да можем да отпаднеме, както се моли брат Иван. Наистина има такова обещание, Исус го е казал. А там ще бъде плач и скърцане с зъби. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Защо? Защо сме били немарливи? Защото царя на царете и Господа на господарите ни е предложил да ни направи царски синове и дъщери. Царски синове и дъщери, но той е взискателен цар. Бъдете святи, защото аз съм свят. Той е взискателен. Иска неговите синове и дъщери да не го излагат. Да не го излагат. Представяте си, нали, един от вас да си представи всеки за себе си, че е цар. И неговите синове и дъщери го излагат и го правят за резил. Какво е това? Какво правиме ние, когато вършиме грехове, неправди, беззаконие? И Сатана ни соци и казва, я ги виж твоите синове, я виж твоите дъщери, какво правят. Виж ги какво правят. Да се молиме денем и нощем, и аз предлагам, нали, това момиче, милост да покаже Господ. Мило, красиво беше като картина. Като картина красиво, тия майки и татко гледат на нея. Абе, ще загине това дете, бе. Молете се, бе. Заставайте после молитва да оставите цигари. Ето го резултат. За да има нещо, има нещо. Или това, или онова. Другия случай е,
едно момиче, за което ще се молиме, непослушно, непослушно, ами само с любов, само с любов, така се говори и по църквите, ама Библията не казва така. Който жали пръчката, не жали сина си. Който задоволява капризите на сина си и на дъщеря си, отпосле ще им превързва раните. Това е Божие Слово. Отпосле ще им превързва раните. И това момиче всичко за него, бащата му дава 50 лева джобни пари. 50 лева на, едно, на една ученичка. На ден ли? На ден. Той дава 50 лева, майка му казва. И казва, ето ти, нямам древни 50 лева, 20 лева ти давам за днеска, утре, а до вечера ще ми върнеш 30 лева, за да й даде на другия ден 20. Но тя вика, ми татко, похарчи ги. Е, добре, щом си ги похарчил, айде. Също, много красиво момиче. Красота, аз я помня, дете, нали? Сега е станала, бръчкала се, погрознела. Вика майка си един ден и казва, майко, имам да ти кажа нещо много страшно. Какво бе, моето момиче? Какво бе, момиче? Много страшно. А вика, аз забелязах, че тя е в една компания, момчета и момичета, ученици. Хоп! Едното момче внезапно умира. Оп, другото момиче внезапно умира. Кво става с тия деца, бе? Какво става? И сега сяда тя на масата. Кажи, бе, дъще, кажи, бе, дъще, кажи, бе, дъще. Ами аз взимам наркотици. Моите приятели измряха от свърхдози. И народа казва, родителите научават последни. На родителите научават последни за проблемите на децата. Защо се е получило така? Ами родителите ходят на църква. Ходят в евангелска църква. Това момиче ходише на неделни училища. На неделно училище ходиш. Обаче какво правише? Всичко е било формално. Когато порасна, каза, стана вече ученичка, 9-10 клас, почна да нарича, да ни нарича, вика такива, фарисей. Вие сте фарисей, вие сте лицемери, вие сте фарисей, не ми се ходи на църква, ходи ми се на друго место. Прав ли е Господ? Молете се да не паднете. Ето това, момиче, какво да правим? Ще се молим и за него. Да се молиме Господ да го развържи, освободи. Миналата събота чухте, брат Илия застана тук и каза, преди колко години дойдох тук, седнах, молиха се братята и сестрите, аз съм бивш наркоман, освободи ме Бог, ожених се, имам си детенце, край с наркоманията. Молиме се за Неджибе, сестра Неджибе, те са турци. Нейните внуци, те пък хазарт там на машинките. Каквото изкарат, вечерта го занасат там и ония машинките им го грабат. Ами вика, ако спечелим, а нема да спечелите. Нали ще фалират тия там, които се занимават с хазарта. Какво ще спечели? Единия били, слава Богу, се отказал от хазарта. Навсекъде ни дебнат тия изкушения и съблазни. Едни по един начин, други по друг начин. Спасявайте се, защото вижте какви са резултати. Има последствия. Тие момичета като картинки, красавици. Едната умира от сърце, другата от наркотици и не може да се отърве. Ще се молиме Господ да ги помилва, да се смили на тия деца и на тия хора. Може да има 4 трупа. Моля? Още има 4 трупа, масова стрелба. Масова стрелба, какво е това? Трима роби. Бама военни си изтрепаха семейството. Убиха си децата и жените и той се гърма. Сега тия почнаха да стрелят по другите. Какъв е този дух? Дух на убийство.
идва едно младо момиче от една църква и казва: брат Петре, моята хазайка ме е поснала на квартира при нея, без да плащам квартира. Храни ме. Аз съм такава студентка, уча. Храни ме. Грижи се за мене като собствена дъщеря. И тя готви до кухнята там и аз чувам един глас, който казва: вземи ножа и го заби в гърба на хазайката. Вземи ножа и го заби в гърба на хазайката. И като се заговорихме от дума на дума, ами дядо ми, вика, е бил чистач на партията. Партията осъжда някой на смърт и дядото го ликвидира. Той е дух на убийство, отива в внучка. Молихме се, Господ я освободи, слава на Бога, добре, работи, библиотекарка, тя си знае, но какво става в духовния свят? Той човек, ще го осъдиме, нали, воене, ще кажа, той е, как можа, бе, да стреля по хората, как можа, бе, той е роб. Той обря. Обря ли? Четиримата е той. Опитал се, нали, да се самоби. Стреля и обря. Обря ли той? Защо е така? Защото тия човеци не познават Бога. Тия човеци не познават писанието. Те може да са отишли на църква, може да ходят на църква. Много правят формално. Формално. А това формално отиване на църква, формално да прочетем, за да минаем за християни, формално, и най-важното е това, че ние сме свидетели, с брат Димчо ходиме от къща на къща да се молиме за болни хора и когато стане дума за грях, те казват: а, че какъв грях има, че какво съм грешил, аз не съм грешил. Абе, човек, грешил си, бе, не може да си на това да рече, без да си сгрешил. И си говориме за кражбите. Нали? От ТКЗ-то, от предприятието, от завода. Какво се крадеше? Какво? Аз карах един зил с два резервара и шефа като дойде и каже: на този човек му напълни там ладата, защото, нали, той е наш човек. Викам: не мога да му напълна ладата, той да си я пълни. И този човек, некъв началник, там напълниха му ладата. Обаче, моите колеги са свикнали, когато някой краде от предприятието, те го пращат при мен. И казват: идете при бай Пешо да ви каже какво ще ви се случи. Абе, пращат ме при тебе да ми кажеш какво ще... А викам: това дето го дигаш сега, ще го върнеш с лихвите. С лихвите! Идва един директор там, натовариха му един камион в Бинкели, нали, закара там на вила си, прави човека, всичко е без пари. И по едно време му карат ладата, ударена точно на вратата, на колонката, и тя се огънала и не мога да я оправим. И колегите викат: шефе, иди прибай Пешо да ти кажа, що са ти ударили ладата. Викам: плащаш за винкелите. Е как? Еми така. Крадлив народ. От най-големите до най-малките. Направили една ведомост. Младежки рационализаторски бригади. В бригадата на Петър Иванов Велев се правят рационализации. Никакви рационализации, всичко е лъжа. И ме вика касиера, вика: 50 лева ти дава. Тук да се разпише. За какво да се разпише? В твоята бригада са направили рационализации, вика директорите. Какво са направили, бе? Нищо не са направили. Абе, дават ли ти, взимай, гонат ли те, бегай, бе. Не пипам. Не пипам. Не ме интересува. Идват директори. Абе, айде, оди се разпиши там да оправим ведомостта. На мен ми писали 50
На първия директор 10 000, на втория 10 000, на третия 5 000. А аз съм бригадира. Вие представяте ли се? Аз съм бригадира на директорите. Няма да стане. Ще те подгони службата, нека ме гони. Да ме гони. Абе, вземи ги, бе, човек, бе, нищо нема, нито крадеш, нито лъжеш, дава сте ги. Нема да ги взема, аз ставам съучастник. И се моля, Господи, какво да направя? И чувам глас. Не пипай тия пари, защото ако ги вземеш, ще ти купат погребален ковчег с тях. И имаше точно където е банката на площата Света Неделя, или банката, дето имаш там една църквичка православна и съм минавал там и съм видял, че са изложени такива ковчези. Викам, чакай да я да питам. Отивам там, връщам се от работа, излизам и казвам, колко струват погребалните ковчези? Мика, различно са, зависи от какъв варак са убити, ни златни, ни сребърни. Но средно са по 50 лева. А, викам точно толкова. Няма да ги взема. Няма да ги взема. Виждате ли какво става в тоя? Насила те карат да вършиш грех. И после като ги вземеш, олеле, какво става с мен? Олеле! И само това ли? Само това ли? Кражби, лъжи, измани, прелюбодейства, съблазни. И от всичко това може да се избавиме, ако се молим. Това обещание от Господ Исус Христос. Молете се, за да не паднете в изкушение. Ако не се молиме, не дейте да се надценявате и да кажа, кой аз ли? О, кой аз? Нема да стане. Нема да стане. Но става. В събота предложих тук един ред от хора, един списък с проблеми. За съжаление, не знам защо така се получава. Сатана атакува домовете на вярващите, атакува домовете на пастири, на проповедници, на хора, които служат на Бога. Не можем да се оправдаваме. Библията е пълна с такива случаи. Знаете от Библията Арон, брата на Мойсей. Господ порази двамата му синове, Надав и Авиот. Защо? Защото донесоха чужд огън на жертвеник. И когато ние внасяме чужд огън в църквата, каквито и да сме, каквито и да сме, да ядем бой за това нещо. Чужд огън. Ходихме в Израел и там в последния ден, като се молихме, аз чух, ти заминаваш, те остават. И аз се върнах, останаха там две сестри и един брат. Отиват на църква, евангелска църква в Тел-Авив. Руснак, руски евреин проповядва, качва се сина му да проповядва, но преди това на вратата има една кошница, вика, с бели покривки и всички жени, които идват на църква, така, е, така са наредили, от едната страна само сестрите, от другата само братята, до една с покрити глави. Нашата сестра Елена седа на първия ред, не взима там. Той слиза от навон на пастир, отива, взима и една покривка, дава и я, тя си е слага на колената, не иска да се покрива. Той слиза от навон, взима и я качва на главата и я слага. Почва да проповедва сина му. Каза нещо, което не е библейско, което не е според Библията. Бащата се кача, свали го и каза, повече на Амона няма да се качваш. Не си даваш сметка къде стоиш и какво говориш. Не си даваш сметка. Такова страхопочитание трябва да идваме в храма
ние не искаме, защото ни обвиняват, викат, на времето още казваха по евангелските църкви, Божия църква, покривалата, кърпите са като пропуски. Ако имаш кърпа, те пускат, ако не имаш, не те пускат. Никой не ти слага на главата, сам трябва да го направиш. Ако го правиш формално, никаква полза няма. Ако го правиш формално да те вида аз или който и да е там, който е ръководител в църквата, нямаш полза от това. Имаш полза, ако го направиш със страхопочитание. И както се научиш от малка или от малък, така ще вървиш и напред. Така ще вървиш. Когато аз се моля вкъщи, сам съм, никой не ме вижда, и съм си възпретал ръкавите, Святия Дух казва, покрий си ръцете и тогава се моли. Покрий си ръцете и аз ги свалям, помолвам си и тогава почвам да ям. На Господна трапеза имаше тук един брат, който проповядваше. Разболя се. Имахме Господна трапеза и Господ ми каза, да беха, тия, които се разболяха, да беха измили телата си, поне с чиста вода. Да измият телата си чиста вода, с мисълта, че ще ядат тялото на Исус и ще пият кръвта му. И те скочиха, тук и вика. Е, па ние от работа направо дойдохме тук, къде да се мием и къде да... Ще намерите начин. От работа не работа. Взимам аз Господна трапеза, прибирам се вкъщи, легам да спа и през нощта Святия Дух ми казва, ти защо не си смени чершафите? Не разбирате ли? Понеже стана, брата казва, чисти, святи пред Бога. Нямаме страх от Бога. Нямаме този страх. Нямаме това страхопочитание. Аз сме лесно, бързо осъждаме другите. Тия, те не разбират. Те какво постат, какво толкова има да постат. Не можем да се доближиме до Бога без пост и молитва. Без пост и молитва няма да стане. Може да четеме такива дебели книги, да учиме на Исус разни цитати, няма да стане. Без пост и молитва не върват неща. Ако искаме да се доближим по-близко, ако искаме да устоиме, повече молитва. Няма нужда да ни виждат хората. Може и тук да се молиме, защото има обществени молитви, да се молиме за народа. Защо нашия народ е закъсал? Масово се лъже по медиите. Дойде човек от Финландия и казва, бензина е 1 евро, а те лъжат, че там е по-скъп, че в България е най-евтиният бензин. Месото е толкова, това е толкова. Сега тая сестра дойде от Гърция. Казва, цените в Гърция са по-ниски от тия в България. Цените в България са по-високи. Обаче минималната заплата е в Гърция 800 евро, а те дигат бюроти и не годуват. 800 евро са 1600 лева минимална заплата. И те не годуват. Защо е така? Защото сме отстъпили. Отстъпили сме от истината. Лъжат по телевизията, че българите сме били виновни и така Господ ни е наказал заради богомилите, че богомилите отстъпили от истината и отстъпили от вярата. Добре, богомилите са отстъпили от вярата, обаче признават, нали, и комунисти, и атеисти, и демократи, че от 39-та, от 33-та или 31-та до 39-та година България е била на първите места в Европа по жизнен стандарт. Значи това, което са правили богомилите, то си е заминало. А от тогава насам какво се е случило? Пролива се кръв масово. Ето виждате. Един офицер застреля децата си, жена си се гръмна и той. След другата седмица още един. Сега той е пък застрелял
Съседите трима души и той се гръб. Двама ранил, двама застрелил. Сестра и брате, какво е това възпитание? Какво е това? Проклятие. Нарича се проклетие и проклятие. Да се молиме по-усърдно за България. А, ако има още патрон, ще да избие още хора. Какво е това? Дух на убийство. Демон на убийство. Той демон го е хванал и го кара да трепи и да убива. И какво гледат младите по екрана? Какво гледат? Кръв. Убийства. Един бандит избива 50 полицаи. Къде е го това? Това е лъжи и измами. Верно е, нали, хората, които разбират бързо, това не е кръв, това е боя. То е боя, ама то влияе на децата и на младите. Защо? Не може ли поне по един канал от тия 200 канала да се чете Евангелието? Немало учебници по вероучение, ама нема нужда от учебници. Ето го учебника, Евангелието. Матея 1 глава, Матея 2 глава, 3 глава и така нататък да се чете и народа да се образова. Нема да се оправи с тия разправи, които правят сега и промени. Нема промени да станат. Ще станат подмени. Те си го признават. Нема да има промяна. Ще има подмяна. Ще подменят едни управници с други, те също. Защо? Защото е също възпитанието им. Защото е същата волята им, желанието им да се налагат, да грабят, да крадат, да грабят, да мачкат народа. Затова, за да тръгнат нещата, трябва да се изберат хора с възпитана воля, които да е възпитана волята им да кажат, да бъде волята ти, Господи. Не само много хора, нали, и ние се молиме, и много хора се молят. Отче наш, молитвата, чудесна молитва, Исус я казва, макар че някой казва, ние вече след като сме кръстени Святия Дух, няма да се молиме с Отче наш. Защо? Защо да не се молиме с Отче наш? Защото там пише да бъде твоята воля. Твоята воля да бъде, не моят. И ако от деца се учат децата да бъде Божията воля, да бъде Неговата воля, нещата се променят. Но трябва да се научиме и трябва да я изповядваме тая молитва и да се молиме не само тук един път в седмицата. И да разсъждаваме, и да мислим, да дъвчем върху това, което казваме, върху това, което се молиме, върху което четем. Сега, ние сме свидетели на няколко души, изповядват, те са двама, са тука, имаха проблеми, вика неква тежест на гърба ми, нещо ме мъчи, седнах, започнах да чета една глава, две, три, разсъждавам върху ми, изведнъж всичко падна. Защо? Ами защото словото, което ви говоря, е дух и живот. То не е обикновено слово човешко. В думите, които ви говоря, казва Господ Исус Христос, има дух и живот. И този дух и живот трябва да го поемеме, да не го прочетем формално, а да го приемеме, че за мене се отнася. Не се отнася за съседите ми, не се отнася за тоя и за оня. Това слово за мене се отнася. Когато чета словото за мене, тогава има резултат. То се посява в сърцата ни, работи, не знаеме как става и дава плод. И този плод е плод за вечен живот. Ще се молиме за тия души, Господ да се смири на тия деца. За мен те са деца, макар са на 25-6 години вече. Но ето го резултата, когато се подценява писанието, когато се подценява молитвата, когато се подценява събиранията. Не представайте да се забирате, както някои имат обичай да представят. И аз знам, че и тук има хора, които са представали да събират, са минали през страшни изпитания след това. Защо трябва да минават през страшни изпитания? Когато пътя е ясен.
вървиме по стъпките на Исус, молиме се, събираме се, пееме, славиме Бога, какво тежко има. Е, понекога трябва да минем през изпитания, да ни унижават, да ни се присмиват уния на божните, тия такива, голема работа. Ами, на времето светиите, първите християни са ги разпъвали на кръстове, не са се отричали от вярата. Нас седи да ни подиграват, нека ни подиграват. Но имайте предвид, че при всяка изтърпяна подигравка се печелят души, защото хората ни наблюдават. Един ден бехме пред църквата, градинката там. Бехме ходили на Бачо Киро на църкви, оттам тръгнахме пеша и пред Света София там, градинката, седнахме на едни пейки, събрахме и почнахме да си говорим за Бога, за вярата. Един брат, Светослав, имаше китара, почна да пее, да пееме. Дойдеха десетина младежи и казват: ей, да се махат от тук, тия пейки са наши. Но аз бех младеж тогава. Викам: тия пейки не са ваши, са на общината. Пейките не са ваши. Може да са на общината, но те са наши. Тук е нашия квартал, вие нямате работа тук. Чухме ви, че пеете некви и говорите за Христос и пеете християнски песни. Вие християни ли сте? И ние всички заедно. Да, християни сме. Добре, щом сте християни, наредете се тук на един ред, да ви удариме по един песник, да видим дали се обърнете и другата страна. И те ме питат там, Свет, вика: брат Петър, какво да правим? Мълчете и чакайте малко. И става един от нас там, брат Стоил, отиде при него и казва: удрай! И той се обърна към нас и вика: само той е християнин, а вие сте книжници и фарисеи. И си заминаха. И знаете ли какво стана? От тая банда се върна едно момче. И казва: моята баба вярваща, може да остана при вас? И остана при нас. И това момче повярва. Разбирате ли какво става, когато ние устоиме? Когато устоявам. Ама ние мислим, това са древни работи. Ама никак не са древни. Когато те похулят и ти кажат: та не е нормална, тя ходи на църква, тя не знам какво прави, тя се моли на Бога. И ти замълчиш. Другите те гледат. Един ще повярва и ще каже: напротив, ти си по-нормална от нея. Ти си по-добра от нея. Тая дето те хули, защото ти не отговори на хулата с хула. Обаче ако отговаряме, ако се караме и се биеме, за това няма да имаме награда. Не може да има. Тия елементарни неща са забравени по църквите, че трябва да отговаряме, да не отговаряме на хулата с хула. Да не отговаряме с обвинения. Ако ни ударят, да замълчим. Ако ни наказват, да мълчим. Тогава се печелят души, както са действали първите християни. Какво е ставало, когато са ги осъждали, когато са ги избивали? Пеели са и са славили Бога. Защото са виждали небесата отворени, както дякон Стефан вижда небето отворено и Исус от дясната страна на силата Божия. Тогава ще бъдем християни, които ще печелиме души за вярата, за Бога. Ние обаче, за съжаление, сега има такава теория и по църквите върви тая доктрина: толерантни с всички. Не може да бъдем толерантни. Толерантни с кръците, толерантни с геовете. Може да бъде толерант с геовете. Как ще сме толерантни и да ги пуснем тук да правят гей паради? И какво стана там с Варна и Каварна? Каварна там вилнеят и сега официално казват, всеки ден по двама души се пърлят там от моста Аспарухове. Всеки ден две момчета или момичета скачат от ост и загиват. Демон, дух на самоубийство е завладял младеща. Дух на самоубийство. Не може да го приеме това за подражание.
официално обяви държавата, какво е това? Обявиха траурен ден за Пламен. Защо? Запалил се и се изгорил, защото исках кмета да си подаде оставката. И това се приема като най-големото геройство. А младежите виждат и подражават и казват, ами и ние може да се запалим. Ами и ние ще се самоубием. Това за подражание ли? За подражание ли? Не знам. Първите християни, самоубийците, не са ги погребавали в гробище, са ги настрани, не са ги опявали там. Православните и другите, като първите, не са ги опявали. А сега те са герои. Герой. Е, лесно ти е на тебе. Нали? Ама той, човека е горял, нали? Горял и така нататък. Верно е, мъчил се. Мъчил се. Но не одобряваме, не може християните да одобряват самоубийство. Разберете го това. Не може. Малко преди революцията в Русия стават масови самоубийства. И като става революцията вече, те ги обявяват за дезертьори от живота. Огънали са пред трудностите и са сложили край на живота. Не може да ги одобряваме. Християните. Знам, че ще ме хулят мен. Ще кажат, ти ли бе, ти да не си по-голем от Пламен. Добре, Пламен жертвал себе си. За какво го пожертва този живот? За да кмета да си подаде оставка. Добре, подаде си кмета. И какво? Кой ще дойде? Друг кмет, който ще бъде още по-лош от него. Нема да стане така. Образование, възпитание, вероучение, покаяние. А покаянието изисква признаване първо на греховете. Греховете на президента, греховете на министър-председателя, греховете на министрите, греховете на патриарха и на владиците, греховете, признаване. Изповядване. Молитва за покаяние и прошка на греховете. И тогава нещата в България се оправят. Няма да стане. Ние си говориме вече 20 години. Аз винаги Бог допуска да имам по някои приятели такива от СДС, от други партии, от генерали и не знам какви им казвам. Нищо няма да стане с вашите програми. Няма да стане. Ма ти ни кълнеш, абе не ви кълна. Вие искате да има мир без княза на мира. Не може. Трябва да поканите княза на мира да влезне в домовете ми, в министерствата ми, в Народното събрание, княза на мира. Нещата, ама как уния там, нали, Дания, Финландия, Швеция и така. Ама Дания, Финландия, ама Дания започват с молитва. Народното събрание започва работа с молитва. Южна Африка, много напреднали. На сестра ми и внука е в Южна Африка. Баво, започваме училище, като започва училището, нали, септември месец, събира се цялото училище в двора на училището или в салона на училището. Директора започва училището с молитва към Бога. Бог да благослови децата, да благослови учители, възпитатели, да ги пази, да им помага. Директора се моли на Бога. И работите върват. Всеки час започваме, всеки сутрин започваме с молитва. Нещата върват. Така е било по времето, когато България е била на първите 3-4 места по жизнен стандарт. Аз помня, преди колко години, бех седми клас, това първи клас, когато започвахме с молитва. Близо учителя, има дежурен по клас, почва молитва, изправяме се, почваме молитвата и започва. И нещата са вървяли. Махнаха го, изпъдиха Исус от училищата, изпъдиха го Исус от университетите и сега искат
те да направят нещо, нищо няма да направят. Затова да се върнем към молитвата, да се върнем към Евангелието, да се и говорете на тия хора, които са около вас. Не се съгласявайте, той ще направи. Сега се масово се говори, че той е щел да оправи България Волен Сидеров. Да пази Господ, да не стане той президент или министър-председател. Да пази Господ. Щел да изгони от България всички, които не са българи. А той сигурен ли, че е българин? От тук са минави илири, траки, руснаци, германци, какви ли не народности, римляни, персийци са живяли тук на Балканския полуостров. Много ли е сигурен? 100%. Не може. Една сестра ме пита от Перник. От ромите. И казва, брат Петре, аз съм се родила в Перник. Баща ми и майка ми са родени в Перник. Баба ми, бабите ми и дядовците ми са родени в България. Прабабите, прадядовците в България. Прапрабаби и прапрадядовци са родени. Къде да отида? Каква съм аз? Българка, гражданка на България. Такава си. Гражданка на България. Това е положение. А турчин, родил се в България. Арменец, родил се в България. Евреин, родил се в България. Докато не се научим едни други да се приеме, да се обичаме, да си помагаме. Некакъв се молил сега, сестра ми разказа, прочела за некакъв светия. Молил се, Бог не му отговаря на молитва. Българин, молил се, Бог не му отговаря. И накрая Господ му проговорил и му казал, нема да ти отговаря на молитва. Ти не обичаш турците. Ама верно, до тогава не съм се замислил. Замислил се, верно, и аз се огледал около себе. А той работил с такива, с турци хора. Казал, бре, ми той е толкова добър човек, ама е турчин. И ми помага, и по-добър от мен. Как да ти помогна? Същото е. Ти не обичаш българите, ти не обичаш еди кои си. Не им върви в тия. В Франция, като бехме, тук дойдоха 80 българи. Те са мързеливи, крадливи, не знам какви, ама съсипаха, вика, авторитета на България. Същия пастир ми казаха, след като си тръгвам аз, каза, ей, дойдоха трима българи, възстановиха авторитета на България. Защо? Защото им говориме, че няма разлика между мен и французи. Ама вие знаете сигурно колко вицове се разказват, че Бай Ганьо е най-отгоре на себе. Нали? Французи на това направил, американец онова, руснака, а па Бай Ганьо най-отгоре, като каймак. И тая гордост е мерзост пред Бог. Каквито и да сме, ако си въобразявам, ние се гордееме с това. Кво има да се гордееме? Какво сме? Грешници. Грешници сме. Нека се молиме за България, Господ да ни опази, да не дойдат някои такива анархисти, които да направят порази. Анархисти. Да се молиме против тая анархия. Да се молиме за домовете ни. Молете се за децата си. Молете се за внуците си. Ама се молете от сърце, не формално. От сърце се молете, защото съблазните са вече толкова големи, че учителите не се интересуват от децата. Влизат вътре и ги оставят да правят какво си искат. Да вилнеят както си искат. Това е положението. За тия деца на България, Господ да ги докосне, да ги променя, да ги пази, но какво да правим? Ето, виждате, влизаме по домовете, гледаме децата ми и ще ви каже, един човек тук да ми каже, стената в коридора пълни с масонски знаци, с такива знаци на дявола, 666, некакви други черепи, кости, черепи. Отиваме на друго место, същата история, отиваме в едно семейство, тук детето им болно, облекло се с такива черепи,
Отиваме в дружба там, две момичета, тук идват баща и майки. Депресирани, облекли тук черепи и кости. Абе, какво е това, бе? Какво е това, бе, хора? Ами това било модерно. Ама как ще е модерно? Как ще е модерно? Отива сестра ми да купи някаква дрешка на панталей. Ние сме им кумове, венчали сме ги. И търси някакви дрешки там, влезнала. За деца еди квиси. Като и да баба Яга, не знам какви черепи, за 6-7 годишно дете. И тя каза, ама това е модерно. Махай ги тия буклуци. Модерно. Какво е модата? Дяволска работа. Децата се зарибяват по този начин. Сега открили са някои цигари, нали, ако пуши някой да знае това, че в някои цигари и съдат някаква фирма, че са открили в самите цигари малки количества наркотици. И младежите още от сега като почнат да пушат, ги зарибяват. Но това не е от вчера. Не знам по-възрастните дали са чували. Брат Иван е по-възрастен. В казармата даваха преди 9-ти са давали по една малка кутийка Томасян. 8 цигари на всеки войник. Безплатно. Дажби. Самата фирма, самия картел Томасян дава цигари там по казармите. Войниците се научават от казармата да пушат безплатно една година и след това цял живот са роби и те ги експлоатират. Затова внимавайте, оглеждайте, питайте децата си, не последни накрая да разберете, че мамо, аз имам наркотици. Страшно е, когато вижда, че нейните приятели, нейните приятелки, една по една, си заминават от свърх доза, но понеже бабата и майката са се молили за нея, тя е казала на майка си, дилъра ме напердаш и когато отидах да си взема наркотици последния и ме изпади. И ти ли искаш да те погребем? Значи Бог е подействал чрез тоя, чрез дилъра, да я изгони. Господ да се смири на тия душички, да се молиме. Това предлагам аз, нали? Тия две момичета, едната е в болницата на смъртен одър, не могат да и направят операция на сърцето, защото се пълни с вода. Другата е вързана от наркотици. Ще се молиме за една сестра, която казва, че има някакво вътрешно напрежение, някакъв дявол я тормози отвътре и е така неспокойна, лесно се дразни, лесно се докача. А има един стих, който казва, не се раздразнявай поради нечестивите, защото това води към злотворство. Това води към злотворство. Не се раздразнявайте от това, че човеците вършат едно или друго зло. Не им се раздразнявайте. Един ден, когато беше мизерията там с киселото мляко, хората висеха от 4 часа ставаха да си купат кисело мляко за децата, защото аз един път отидах. Само един път отидах да видя кой е там. Една опашка е толкова голяма. И там хитреци минават отпред и лъжат и стават гюрунти. Отзад се нареди, къде тук се боташ? И аз се помолих и казах, Господи, тие човеци да ги изобличавам и дето хитруват. Не ги изобличавах. Те са натрупали много грехове и бързат към своята гибел. Всички хитреци бързат към своята гибел. Те си въобразяват, че други хора са глупави. А те са най-големите хитреци. А те не знаят къде отиват. Не знаят къде отиват. И така да се молиме Бог да ни опази от
защото ще дойдат още по-тежки времена, още по-големи изкушения, още по-големи съблазни, каквито са около нас и идват. Бог да ни опази. Нас, домовете ни, родовете ни, близките ни, да ни опази Господ, да не попаднеме, защото не е шега това. Което Господ говори, не е шега и това, за което брат Иван каза. Има огнено езеро, има пъкъл, има ад, има. Сега може да не го виждам. Аз разговарях с началника, главния специалист в комитета по вероисповеданията и той ми казва, похвали се пред мен и казва, ти знаеш ли на колко конференции съм ходил? Знаеш ли на какви тържества съм ходил? Християнски, там интронизации на патриарси, папи, не знам какви, на пастери, не знам, пастерски конференции. В Нигерия, каква конференция, не знам къде. И аз го питам, господин Цветков, а като си ходил на толкова много конференции и си видял толкова много вярващи хора, не ти ли мина поне един път така през главата тая мисъл? Ами ако има Бог! И той като рипна от... Бехме на пейката в съда. Той като рипна от пейката и вика, не, никога не ми е минавала такава мисъл. Защо? Ми защото аз съм завършил философия. Бе, какво като си завършил философия, бе, човек? И сега научил, че научих, нали, че си е преминал човек. Е, сега е видял, има или няма Бог. Но е жалко. Жалко. И ако има тук някой, който не вярва, нека да пусне тая мисъл. Нека да помисли. Ами ако има Бог, ами ако това Исус казва, че ще горят там и огъня им не изгаря, и червене им не умира, червея им не умира. Брат Златан разказва си за Нови хан, той живееше в Нови хан, за една магьосница там в Нови хан, която се е разболяла и цялото и тяло е червясало. Черви лазат по нея и не умират. И тя не може да умре. Викат там свещеник да се моли, за да може да умре. Не умира. Не я иска и дявола, магьосница. Не я иска и нея. Но има хора и между християните се подвизават, които се занимават с магии. Това е мерзост пред Бога. Гносота, изневяра на Бога. От нашето събрание, нали, аз попитах, защото така ми се каза, че тук има такива хора, които не са се покаяли. И се оказа, че 14 сестри са ходили при магьосници да им правят магии, да може той или оня мъж да ги обича и да върви след тях. И те, ако не са го изповядали до сега, ще се будат в ада. А сега го изповядат и каза, и аз го правих. И аз съм го правила. Некои се смеят. Ама то не е за смях това. Това не е за смях, защото са вършили гносоти. Гносоти. И ако не се покаят, дадох и време, и завел. Имам нещо против тебе, в Пергам. Има една жена, която нарича себе си пророчица, но тя е магьосница и учи людите ми да ядат идоложертвено и да блудстват. И дадох и време да се покая, но тя не се покая. Не я хвърлям на постеля, децата й ще поразя със смърт. Децата й ще поразя със смърт, защото съм чувал хора казват, абе ти какво проповядваш, бе? Това Исус не е такъв, бе. Исус е любов, Исус е милост, Исус се усмихва на хората, Исус ги обича, ама Исус казва тук, не я хвърлям на постеля, децата й ще поразя със смърт. Исус го казва. Исус го казва на апостол Йоан, да го запише и да отиде да каже на Пергамската църква, че това я чака. Верно е, че други пък казват за мене, нали, имало някаква конференция в Банкя,
И некои станали бе да покажем и да поканиме тука и брат Петър бе. О, не, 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 той не ни треба. Той плаши хората. Той само ги плаши. Не ви плаша, мили брата и сестри. Дали една сестра днеска ми се обади по тела. Бъди малко по-нежен бе. Другите брате казват от Амона. Скъпи братко и сестро, мили, скъпи сестро, ама ако не се покаеш, ще ме боли и ще плача, както има една песен, добре да я пропеем, ще плача за народе мой. Нали? Ще плача и аз ще плача и Господ ще плаче, а мили, драги, няма да ни помогне това. Нека да бъдем учтиви, нека да бъдем внимателни, нека да се обичаме. Обаче ние трябва да говорим истината. Неделя бехме в Самоков и пастира казва, брат Петър дойде да ме слуша и на вратата ми казва, брате, много хубаво говориш, ама нема сол. Твоята проповед нема сол. Малко ги посоли отгоре, защото храна, която нема сол, тя е блудкава. Само хубавите работи. Не се притеснявайте, моля ми се, и както не се притесняваме, така ще се заблудиме къде не трябва. Не се притеснявайте. Разбира се, хората, които са обесърчени, трябва да ги насърчим. Но тие, които са възгордени, трябва да си посолят. Малко солчица. Вие сте солта на земята. Ако солта обесоле, хвърля се и се тъпче от човеците и за нищо не струва. Ние сме християните. Ако ние не сме тук в град София, ако не сме християните в София, София ще изчезне. Разберете го. Бог държи София заради нас, християните. Иначе ще я срине. Заради тия, които са негови чада, които верват в Бога, които се надяват на Него. Които ще дадат. Ами добре, Господ да ни помилва, но не е тайна. Миналата в събота, брат Иван е имал едно видение за мене, че зад мен седи един черен и аз чувствах, че когато говоря тук, някой ми пречи. Пречи ми. Когато чета, пак ми пречи. Знаете ли какво означава? Това означава, че има човек тук, или е окултист, или магиосник. И аз бех на една конференция в НДК, която дойде един от Южна Корея. И като брат Павел му даде думата, той се помоли първо и каза, ама тук е пълно, вика, с окултисти и магиосници. Ма вие защо мълчите? И като почна да се моли, аз бех до стената и гледам. От средата на това, некой, айде, болей, бега из вратата. Друг от там, некой жена, бегат из вратата. Какво търсят тия хора? Молят се с обратни молитви. Когато ние се молим и цели този човек, те се молят да умре този човек. Казвам ви истината. В Първа евангелска малкия салон се молиме за болни. Имаше една жена Мария, сестра Мария, много свята, има видение, откровение и Господ ми показа, че там до печката е коленичено и аз се моля тук за някакъв човек и цери го, а тя там да умре този човек. Да умре този човек. И стана да дава някакво свидетелство и аз и казах, ти си магиосница. И тя из вратата като куршум избяга. Един ден отивам на бачо Киро, тя коленичела отпред. Брат Милчо Тотев се моли за нея и аз му казвам, Милчо, знаеш, че тази жена магиос. Тя скочи и куршум из вратата, да я нема. И тогава ги събрала и им казала, сега ще видите какво ще му се случи на Петър Велев. Сега ще видите какво ще му се случи. И аз сънувам сън. Разбива се прозореца ми и при мен влиза един много грозен, парцалив, некъв дух и казва, аз съм магиоснически дух и съм пратен да те мъча. И аз му казвам, и ми айде да почне да ме мъчи. Ама ме е страх. Защото е страх?
Ме нещо държиш в ръката си. Погледнах, аз ръката си един ръжен такъв. Ето се фърля, от печката се вали, нали. Гледам ръжен. Страх ме. И като казах така с ръжен и той... Из прозореца да го няма. Ама го попитах, кой те прати? Магьосницата Мария. А беше казала там на роднините. Сега ще видите какво ще му се случи. И знаете ли какво се случи? Мария ослепя и умря. Нито съм я клел, нито съм искал да пострада. Нито съм искал да пострада. Но в събота усещах в говоренето, в четенето, че тук има човек, който или кълне, или прави нещо, за да пречи на помазание. Затова трябва да се молим предварително. Очисти атмосферата, Господи. От магьосници, гадатели, брачки, антихристи, които идват тук да пречат. А те ходят. Мария, какво ти е казал? Неделя не ме търси. Ходят по църквите и вършат точно тия работа. Сатанисти, кълнат. Да умре този човек. И какво ще спечелиш, като умре този човек, бе? Какво ще се случи? Като умре този човек, ще отиде при Бога, а ти се водиш във ада. Кой ще да е? Какъв ще да е? Какъв ще да е? И наистина там имаше в Първа Евангелска, ние се молихме, дадеха ни този салон, там арменската църква се събираха, и маса и царения станаха, и веднага дойдоха хора да кълнат, нали, да не стават тези цари. Защо? Защо да не стават? Господ да ни отвори духовните очи, да се молиме за дарбата, разпознаване на духовете, за да може тия човеци да бъдат разкривани и те да дойдат до покаяни. Защото Господ иска и те да се спасат. В Ефес апостол Павел отиде и проповядва и тия магьосници се покаяха. И донесоха това книгите си и ги изгориха пред краката на апостолите и там изчислиха колко хиляди сребърника. Хиляди сребърници. Знаете, че за 30 сребърници Юда предаде Исус. А те хиляди сребърници струвах тия книги и те ги изгориха. Един ден ми извикаха да се молиме там за една стара младост, но парализирала се, работи в болницата такава масажистка, обаче те се занимават и с акупунктура, акупресура и парализирана лежи. Не викам какви книги имаш, я да видим какви книги имаш. Кога гледам, бела и черна магия. Викам, за кво ти е това? Еми аз за обща култура. По-натам, Ванга, Лиана Антонова за отвъдното, екстрасенси, не знам какви. Викам, всичко това ми го даваш, ще се молим и Господ ще те освободи. И там ми ги служи там, тая нейната сестра. Събрахме ги, служи ги зад мене на стола. Молихме се за нея, тя се изправи и стана. Слава на Бога, освободи ме, не можех да мърдна. Направи там некоя кафе, нещо ни помна, че ни почерпи, някакъв кекс. И аз имам турбата и я носа тука. Викам, я да ги проверя тия книги. Една тая, бела и черна магия я няма. Ванга я няма. Минаха 5-6 месеци, тая сестра дойде тук. Брат Петре, оная сестра пак се парализира. Ма викам, знаеш ли защо се е парализирала? А тя знае защо. И защо? Ами, защото ти, докато си изсипил кафето, тя отзад си е вземала бяла и черна магия и книгата на Ванги си я прибрала и си я чете. И за кво ви е това, християни? Християнко, какво има да четеш от бела и черна магия? Да си докараш проклетия. Викам, не мога. Не мога да отида там. Тя пак ще измисли някаква лъжа. Да донесе тук бела и черна магия, да изгориме печката и тогава ще отида. И тя повече не дойде тази. Искат Господ да ги освободи, да ги изцери, а те да си карат как си знаят. Е, не става. Не може. 180 градуса кръгом.
ако сме обърнали гръб на Исус до сега и повярваме обратно с лице към Исус и гръб на дявол, това е пътя. Няма друг начин. Няма друг начин. Не може с единия крак при дявола, с единия при Бога. С единия крак при гледачката, с другия при Бога. В Самоков, понеже ходихме в Самоков, ви казвам там един случай, една сестра Тона, харесала един красив, хубав, строен мъж и отишла при ходжата и казала: «Ходжа, той мъж много ми харесва, моли да направиш да полудее по мене». Мога, чоджум, ама трябва да донесеш една жълтица. И аз му носа жълтицата. И наистина той е строен, хубав мъж, полуде по мене, влюби се в мене и се оженихме. Нямаме деца, дълго време. Ходжа, може ли да направиш магия да отимам дете? Може, чоджум, още една жълтица. Носа жълтиците. И наистина, родини се вика едно момиче, обаче то порасна, обладано, и като почна да ни бие и мене и баща си, и се разделихме. И не може, само я вкарвате в психиатра, и вкарвате, вкарвате, и вкарвате. Викам, какво стана с ходжата? Ами ходжата тръгна, вика, за Турция на капитан Андреев му панали една турба с жълтици, вземали му конфискували, той панал и умрел. Правят ли? Правят. Използват зли сили и правят тия неща. Ама ние християни там ли не работа? Там ли не е работа? Добре, да се молиме, казвайте други нужди, ако има. Сестра Катя, как е? Изписах я в болница. В болница? Изписах я. Ай, изписах я. Добре. Нема места болни. Едно нещо искам да ви кажа. Един ден пътувах на Нова година беше с една жена. Викам, откъде си? От Горубрене. Къде ходиш? Вика, ходих на болница. Една година, вика, аз бех болна, правиха ми операция от апандисит. И в болницата бех сама с целия персонал. За дежурен персонал празнувахме Нова година. Сега, вика, по коридорите легла. Нема места. Чувате ли? Нема места. Защо нема места? Ами защото е така, който... Когато той е един мой колега, говори на шефа ми там, на директора, църквата в Швеция не пълна, а около църквата е пълно с народ. Вие знаете за Питър Юнгрен, нали, едва от тук, ама мен нямаше тогава. Човека с дарба. Иска да дойде втори път, спрели отоплението на самолета, той замръзнал, свалиха го тук на аерогара София и не го поснаха в България и го върнаха обратно. И го върнаха обратно. Защо? За да не се изцеряват хората. За да не повярват сакън, да не повярват хората. И, нали, аз бех в Швеция и там нашия директор, ами тия шведи са ненормални. Гледай ги, вика, напълнени са църквите и гледай, що е народ. А един от нашите колеги му вика: «Шефе, аз пък забелязвам нещо. Където църквите са пълни, там затворите са празни. Където църквите са пълни, затворите и болниците са празни, а при нас затвори и болници пълни, защото църквите са празни». И той млъкна и не можа да му отговори нищо. Това е истина. Това е истина. Когато се напълнат църквите, ще се изпразнат болници. Ама ние, може би, малко се молим, малко се трудим, малко работим, за да може този народ да повярва, да се обърне. А Господ може. Господ може, но знаеме как може. Като друсне, по-яко, и тогава търпиме. Господи, било. Добре, друг, там брат Христо.
Чакай, по-силно, че... За покаяние на народа ни. И? За освобождение и защита от грабители. От грабители. Тия грабители от край време. А, за баща ти. А, Антонио, добре ли? Мина ли на преглед? За очи. Те очите са добре, ама за кръвоносните са. И да, не, там за кръвоносните. А нещо не му ли казват, неко ли казват? Не, не могат нищо. За красивия Господ да го привлече по-близо. Амин. Амин. За Красимир, за Димитър и за Ваня. Зарко. Зарко си мене за освобождение. Зарко. Магиоснически богове. Вързала го е магиосник. Трудна работа. Трябва много да се молиш. Много. За Стайко. Моя племенник е попаднал в лоша компания и се за много е обладал от някакви източни религии и не признава Исуса и така нататък. Ами те източни религии проклятие, така казва апостол, ще му кажеш на това племенник. Не можеш да го намериш къде? Ама ще го намериш, ще му пишеш, му се обадиш, ще направиш нещо и ще му цитираш. Първата глава от посланието към галатяните. Който проповядва нещо по-друго от това Евангелие, да бъде анатема, да бъде проклет. Жалко е, ние ходихме на пичето. Бащата пастир, дядото пастир, роден в евангелско семейство, всичките му братя, сестри християни, той тръгнал да става будист. Какъв будист? Попадаш автоматически под проклятие. Отвърля спасението, отсвърля Исус Христос. За кого отива там при будист? Да се прераждат, да се прераждат и все се прераждат в принцове и в царици и такива. Нема царици вече, нема царе. Лъжа, измама. Лъжа, измама. Пише в посланието към евреите. На човека е дадено един път да умре и после съд. Нема прераждане. Ако някой се лъже, да знае, че е лъжа. Същата история и с твоя племенник. Той отиде в Англия да работи. Там се запознава с една... Такава будистка. Не, тя мисля, че е католичка, но става почти тя е португалка. И каквото тя иска да живее в Англия, той не иска там нещо. Става ли така нещата, че все той е ощетен и унеправдан от нея. И ражда им са дете, тя там си дела детето, той тук в България и търва по източни религии. Ето такава една екоризма. Толкова е обръзал, еми ето го. Някому пастен и другия му дявол и той пастен. А ето какво дявол се насочва към него. Първи брат му по-големия му син на сестра ми, върви добре в живота, ето има след момиченце. И работи и той самия признава, че много така е добре с контактура с работата му вали. Третия при тях още не е направил в живота, а този втория скъса го един по математика, втори, трети път и накрая отиде още в Англия да работи и там тръгна всичко. Еми, ето го, ето я съблазън там. Имаше... Виждате ли? Един в Англия, друг в Гърция, трети в Германия. Отиват там да работят. Ама не само да работят, а лукавия ги паща. Айде сега ще станеш такъв. Инака не е само това. Имайте предвид, че те дават безплатни обеди. Тук дойдоха две, не знам дали помните, като почнахме да се молим едното момиче. Почнава се тръжка тук. Това са две сирачета. Момичета, майка и баща им починали. Отива при мормоните, мормоните им дават вечера, дават им обяд. Елате тука, молят се, Господи, тук ли ни е работа? Едната казва, сънувах сън, че пастира държи две змии. Така, държи две бели змии. Ми викам, какво значи това? Какво значи змията? Ти знаеш ли като християн? Еми, змията е символ на дявола. Еми, двама дяволи имат. Какво търсиш там? Еми, брат Петре, тия мормоните, има едни момчета, така хубави американчета и се надяваме с сестра ми и някой от тях да се запознаем и да се оженим и да отидем в Америка.
Е, отидохте ли в Америка? Еми не отидохме. Е, какво, докъде я докарахте сега? Не си играйте с огъня. Мормони, монисти, будисти, не знам какви. Отиде ли християнин там, дявола го е вързал. Проклятие. Попадате под проклятие и пътувате за ада. Как да се молим за този човек? Той има свободна воля. Свободна воля. Но ще се молиме, Стайко, за твоите родини там, Господ да се смири, Господ да отвори път. Се казва, да. Самуел. Не, Самуел ми е сестра, ми да бъде Офен. Нашто по-различно. Самуел, че е на английски е Самуел, а на български е Самуил. Предлагам да се молиме не само за грабители, а има много други престъпници. Ето, много често по медиите се обаждат хора и казват, тук в нашото населено место има хора, такива порядъка на цар Киро, които ни тормозат, непрекъснат. Значи бият, трепат, па какво ли не правят, тормозат хора. Ама за тех ли да се молиме, пан? За тия престъпници, ние сме тук управляващите, ние правиме всичко и хората са дигнали ръце. Не само крадци, разбойници. Това, което каза брат Христо. Покаяние. Покаяние. Ако слушате гласа на Господа вашия Бог и вършите това, което Той заповядва, тия, които ви притесняват, ще ги докарам да ви се умилкват. Обещание от Бога. Ама ако слушате гласа на Господа вашия Бог, ако слушате гласа на чужденците, няма да стане. Добре, ще се молиме. За тебе ще се молим. Не бой се. За тебе да се молиме. Се молим. Да, добре. Друг. Петя, какво става с окото? Петя възстановява. Сега е казва, че добре върви. Добре върви, възстановява. Добре. Да ми да се молиме. Друг, ако има, за твоя дом. Да? За малката бойка, днес ми е списък от болница. Абе, какво стана? Аз... Там ли? Някаква диагноза, може ми тя не е разбрала. Каквато другата седмица ще дарете си криза, казали се, че папа ще отгадат и 2-3 месеца и нищо ще се оправи. Добре. Малка... За Ценка съвършенно изглежда. Ценка, оправи ли се? Ами, взима си лекарствата. Добре. За твоите здравословни и материални проблеми. Кажи, кажи, страна. За християнските семейства да се молим. За християнските семейства Господ да ги защити, опази, атакува ги лукавия, Господ да го смъмре. Добре. Да се молим. Кой как може? Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Благодариме Ти, че имаме тая възможност да заставаме пред Тебе, Творец и Господарю на Вселената. Идваме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син. Погледни на нас пред жертвата на Твоя Син и приеми ни и помилвай ни такива, каквито сме. Господи, слава Тебе! Слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божий! Вярваме на Твоето обещание, че където двама и трима са събрани Твоето име и Ти ще бъдеш между нас. И затова Те молим, мили сега от сърце на сърце, от глава на глава, помилвай ни с Твоята прободена ръка и нека от Твоята рана да изтече сила за изцерение, сила за благословение. Твоя мир да изпълни душите ни, сърцата ни, домовете ни, Господи, на силите, слава Тебе! Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Милост за нашия народ, милост за тия деца, Господи, които се отклоняват наляво и надясно. Молиме Те, Господи, за малката бойка и цери във ръците и церия, да излезне от болницата, милота сестра Катя, тя излезнала, но помогни да се възстанови съвършено. Господи, помилвай Твоите люди,
Милост Господи за това момиче Надежда. Тя е на смъртен одър, майка и плаче и се обажда по телефона. Не могат да й направят операция, защото се е напълнила с вода. Ние те молиме, Господи, тази вода да напусне тялото й. Молиме те да я върнеш, тая млада душичка да се върне, да се покае, да се промени и да настане мир в душата й и благословение за този дом. Господи, помилвай другата душичка и освободи от наркотиците. Освободи от това робство на цигарите, а наркотиците, Господи, помилвай я. Слава да бъде на името ти, алилуя. Молиме те, Господи, за ночето, помилвай я, премахни това напрежение, което тя чувства в тялото си и в работата си. Господи, ние те молиме не само нея, също и брат Динчо и други братя, които работят. Оплакват се, че имат дразнители около себе си, които ги дразнат. Но това е духовна война. Лукавия и уния, които са слуги на Антихриста, не обичат християните. Ние те молиме да пазиш своите деца, да ги пазиш, да ги ръководиш. Ето, казал си в словото си, че никой не може да ни грабне от ръката ти. И затова те молиме, Господи, всички твои чада да бъдат опазени в твоята ръка. Още си ни обещал, че който ни дразни и ни наказва без причина, бърка в зеницата на окото ти. И затова те молиме всички ония, които са подложени на гонени изпитания, ти да ги защитиш и гонителите, Господи, да ги разпръснеш. Молиме те, Господи, за това събрание и за подобни събрания, където ти знаеш, че се подвизават и окултисти, и магьосници, и гататели, и синове на лукавия, и сатанисти, които пречат, които се стараят да съсипат твоето дело и твоята църква. Ние те молиме да ги разкриваш. Молиме те за дарбата, за разпознаване на духовете, да бъдат разкривани, изобличавани и пропъждани от църквите. Господи на сините, молиме те за сина на сестра Мария. Ето тя предполага, че тази жена е магьосница, която го е вързала и той не желая да повярва, не желая да дойде на църква. Ние те молиме нейните магии да бъдат разрушени и унищожени, зарко да бъде развързан и освободен. Господи, милост, Господи, за войните мъже на България. Ето трети случай, посягат да стрелят, да убиват. Ние те молиме да ги развържеш от твоя дух на убийство. Господи, на страната ни бил не и дух на самоубийство. Повече от 1000 души се самоубиват всяка година в България. Особено в Варна и Каварна, Господи, той район. Ние те молиме, ако действа сатанинска организация и група там, да я разрушиш, да я унищожиш. И плановете на дявола да бъдат съсипани. Господи, помилвай ни. Смили се за народа ни, Господи. Милост за този народ. Господи, опази страната ни от грабители. Сине Давидов, смили се за България. Милост, Господи, за всички тия нужди. Молиме те и за това момче, племенника на брат Стайко. Господи, вразуми го. Откри му се на сън. В нощно видение да види какво представляват тия източни религии и къде водят тия религии. Алилуя! Откри му се, Господи! Молиме те за Мартин, откри му се и на него! Молиме те за ония младежи, момчета, момичета, мъже и жени, които са депресирани, атакувани от дяволите. Развърши ги, освободи ги и помилвай ги, Господи! Слава да бъде на името ти! Милост, Господи, за твой народ! Слава тебе! Молиме те за Петя! Господи, изцерия! Изцери окото и съвършено и черение. Молиме те, Господи, за брат Антонио,
кръвоносните съдове в очните да, да нати, може да ги разшириш, Господи, и да престане главоболието. Ако има и други на това място, като страдат от главоболие, премахни главоболието, изцери главите, изцери и помилвай ги. Милост за Красимир, Господи, помилвай го, развържи го, пази го, бронирай го срещу силите на тъмнината, промисли за работата му. Господи, да се изкарва прехраната той и неговото семейство, и Димитър, и Ваня. Молиме те, Господи, за сестра Русица и дъщеря и Наташа за работа. Господи, не ги приемат на работа. Моля те да отвориш врати за постоянна работа, да си изкарват прехраната. Ако има и други безработни на това место, помилвай ги, Господи. Смили се, Господи, и за брат Георги от Самоков. Вдигни го от леглото и изправи го на нозете му, за да се прослави името ти. Сине Давидо, смили се за тия човеки, слава тебе. Помилвай ни, Исусе, смили се за нас, Господи. Милост, милост за твой народ. Молиме те сега за сестра Мария, изцели десния крак. Изцели крака и Господи. Молиме те за брат Иван, изцели ушите му, изцели очите му. Изцели очите му да може да вижда и да си чете Словото Божие. Господи, помилвай ни, слава тебе. Благодариме ти за всеки един от нас. Господи, милост за дъщерята на сестра Иванка. Боже, мили се за нея, докосни я, развържи я, освободи я, ако има някакво вързване, разчупи го, унищожи го. Господи, смили се над народа ни, милост за България, милост, Господи, за твой народ, милост за управници, вразумявай ги, Господи, да не ламтат и да грабят твой народ, защото вече няма какво да грабят. Сине Божи, смили се за нас. Молиме те за Таня, Господи, милост за тая душа, ето тя искрено се изповяда. Нейните синове Даниел и Стоян са депресирани и ние те молиме тия момчета да ги развържи, да ги освободиш, да ги пустиш на свобода. Господи, развържи ги, Господи, изцели ги. Молиме те за Лиляна от Пещера, развържи тая млада жена, Господи помилвай я, освободи я от бесовете, мир дай в душата й, слава да бъде името ти, благодариме ти, Господи, помилвай ни, помилвай нас и домовете ни, страната ни и народа ни, децата на България, Боже помилвай, слава тебе. Благодариме ти и молиме те за уния, които са по болничните легла. Помилвай ти, Господи, смили се за нас, поклон на святото ти име. Алилуя, алилуя, амин. Пирамида с петолъчка. Духа на антихриста е в такива хора.
антихриста какво прави? Той е убит. Сатана. Сина на Сатаната. А Сатана къп е човеко-убит. Наречен е човеко-убит. И те си мислят, че това не е нищо. Обаче не е нещо. Защото това е дух. Аз съм и казал, ама да не се разтегваме тук да ви разказвам. Нали? Когато Светлана се каза, две видения се казаха за нея, Бог и цари от... Немаше човек по света и царен от такава болест. И Бог и цари. И след няколко години тя се е разболяла повече на достатъчност и тогава се каза в събрание. Две видения имаше. Един на брат Янко и на една сестра. Майката и бабата да напуснат партията, ще изсера втори път. Те казаха, не можем да бъде. Детето му умира, не може. Защо не може? Защото е бързано. И става и лошо, тя казва на майката, тичай да настигнеш Чичо Пешо, така ми викаше момичето, защото силите ме напускат и ще умра. Не мога. И когато почина това момиче, в Боянските гробища го погребаха, там аз бех там и майката дигнала ръце на гърба. Сега за какво ми е този живот? За партията. За партията, ето. За петолъчка. Не може, бързани са, това е дух, разберете. Дух и не могат да се освободят. Това не е само за тая партия. За коя ще е? Каква ще е? Какво става там? Нещо има, нещо магиостически приеми ли има, вавилонска кабала ги вързват, какво ги правят, не знам. Но се променят, променят се човек. А които кажат, отричам се, е го там, папа. Отричам се, Бог и цели от ръка. Това е положението. С тия воени това е причината. Тия духове са ги панали. И те се чувстват силни, не ги интересува живота. Там Дим ще ви каже един колега, и вика, за мен е проблем, няма да се гръмна, за мен няма проблем да се тълзуши тук и да се гръмна и аз. И какво е това? Това човещина ли е човек? За брат Антонио, една обикновена тушка е така стоима, нещо не е ефект, декто вика половината отстъпване, но го няма. Викам, кой ще е така спитял, който се върши. Не свети, ама половината от кушка е нещо, все едно отчупена, все едно няма. Половината. Еми, повече трябва се на... Бог иска, ревнува за духа, който е вложил в това. Ревнува! Работата си е работа, църквата си е църква. Иска да не виждат църква. Друго. И за грабителите, виждам едно бюро, така загорене, търбел, обаче не се режда от бичкия, а от ножовка такава. Реже се направил тук като бам. Да, на такива парченца като на салам. Едно, две, реже се парче. Ами не знаят, аз днес съм се сетил, че когато на дружба проповядах, ние караме наред. Почвам Матея, първа глава и вървим натам. И когато проповядах пета глава от посланието на апостол Яков, вечерта, когато съм проповядвал тия думи, пета глава, плачете ли дайте вие богатите, защото богатството ви изни, дрехите ви мол си изядоха, среброто ви и златото ви разтеса. Лишихте работниците от заплатите им и заплатите им викат към Господа Бога Савота, тази вечер застреляха Илия Павлов. И какво стана? А моите колеги, да имам парите на Илия Павлов. Да имам пари. И колкото имаш парите? И моли да ги изедеш. И мога ги изедеш, и мога ги спиш. Така да, малката бойка, я виждам легнала в една лодка, така тесна лодка, легнала. Обаче лодката почва да потъва и тя самата почва да лицето и вече е под вода. Ами тя дома и е като нещо, като домашна църква, обаче домашна църква, там идват хора, идва една жена, дановиска. Не се играйте с огъня, не се опитвайте да спасявате еретици. Няма
стане. Това са духове, това не са човеки. Вижте какво става с пламен. Отива в Франция, преиховисти да ги спасява. И до там ги спаси, че сега е във болница. Не може, това са духове. Казваш му един път, едни мормони на пазара там говорят, служи на един стартив, такъв една икона на Исус Христос и говорят, ние сме християните от последните дни. И аз се спрех пред тях и казвам, вие сте християните от последните дни, ама що сте изопачили Библията? Кой ви дава право в Откровение? 19 стиха сте прибавили. А еди какво сите? Ами зависи кой как го, кой как го приема и как го възприема и не знам какво. И аз му казах. Еми добре, айде чао, довиждане. Довиждане. И излизам от пазара, търгам и като ме стегна главата и викам, Господи, кой е това? Защо ме боли глава? Защо го поздравяваш той? Какво е писано? Еретик, не го поздравява и не го пускай в къщата. Дойдоха някакви, ние сме от Южна Корея, момичета, искаме да говорим за Бога тук. Нема какво да ми говорите за Бога. Вие сте там от ония и полистите. Там си говорите. Айде, да ви нема. Ама ние същото, нашето е същото. Не е същото. Вашето е, че Исус Христос не е роден от Бога. Какво е това? А е сътворен като дявол. Това е важно. Но ние трябва тия работи да ги знаем, за да знаем как да реагираме. Не може, не ги поздравявай. Ама да им помогнем, няма да им помогнем. Продължавай. Така, за това момиче, което е наркоманк, виждам един мъж, който удря по пода с един камшик. Ама жестоко. Но няма човек отдолу, просто удря по пода. Не знам. Какво ще рече? Ми дано сатана да бие напразно. За нора. Значи виждам част от танк, който върви. Танк. Да, но само част от него. Но се вижда веригата, колелата. Върви. Воювай. Сигурно има защита. Има защита, ама имаш, имаш кръщение със Святия Дух. Не знаме как, ние не знаем какво става в духовния свят, когато говорим на език. Искам да ви кажа, защото се подценява. От кръстени със Святия Дух не използват дарбите, които Господ ни ги е дал. Идва при мен един брат, там от младост 3, казва, брате, нали аз се разведам с жена ми, обаче жена ми вика и тая тъщата ходят по магиосници, правят магии, нещо срещу мене. И ги виждам, вика, вечерно време, като легна да спи, застават, вика, в стаята трима мъже и ми казва, един е червен половер, другия не знам какъв. И като им кажа, посегат към мене, така и аз казвам, кръвта на Исус, те си дърпват. Пак посегнат. Кръпта на Исус, те пак си да пътят. Обаче по едно време сетих и като почнах вика да говоря на език и се появи едно пламъче вика от вратата и се увеличи като каза и те изчезнаха и панаха свет. Какво става не знам, но почнеш да говориш на език. Запомни го, Нори. Говори на език. Не се страхуй, че он е там ти казал там, че няма да говориш. Ти трябва да си убедена. Исус Христос казва, моите последователи ще ги следват тия знамения. Ще изгонят бесове, ще говорят на нови езици. Хиляда души да ти кажат, не говори, това не е от Бога, говори си и не се притеснявай. Ето аз ти казвам. Исус го казва, ако се съмняваш, той е знаел, че хора такива ще дойдат да разобедряват кръстените Святия Дух. Те дойдат да ги разобеждават и затова е казал, ако някой поиска от баща си риба, змия ли ще му даде, ако поиска хляб, камък ли ще му даде, ако поиска яйце, скорпия ли ще му даде, а колко повече Господ ще даде Святия Дух на ония, които му искат. Исус го казва, той е пастир, казал, он е казал, да казва кой каквото иска, вярвай в това, което Исус е казал. А колко повече Бог ще даде Святия Дух на уния, които искат. Не, това не е от Бога.
Ма ние не сме се молили на дявола да ни кръщава. Некой от вас и търси ли духовно кръщение от дявола? Ми няма такова нещо. Ние викаме към Бога. Господи, ти си казал, последно време ще изливам духа си на всяка твар. И той излива, и той дава. И после идват такива лъжи учители, това от дявола. Не дай да говориш, не, цъкън, говори си. Аз знам, че това е въоръжението, нали, на времето Господ ми говори, че уния, които говорят на език пред Бога в духовния свят, са въоръжени като танкисти. Като танкисти! И когато имаш там един лъже пророк, и аз се помолих, Господи, ако това е от Бога да говоря, ако не, да не може да каже нищо за мене, той дойде до мене и вика, брат Петю, ми вика, че брат Петю го виждам като танк. Нищо не мога да кажа за него. Господ ни е дал оръжие. Един ден сънувах, че съм на Орлов мол. И ме води някакъв учител, аз съм ученик, и каза, виж с какво оръжие ви е въоръжил Господ. Танкове, ракети, това, нали, оръдия. А вие се биете с голи ръце. Ако използвате това в свое оръжие, все оръжие, използвайте го. Кръвта на Исус, името на Исус, говорете на език, призовавайте името, молитвата, поста, това са въоръжения, използвайте това въоръжение. Добре, по-напред. Така, окултисти, сатанисти, магиосници ми минат следната мисъл. Няма да устоят в деня на съда. Е, там вече е ясно. Магиосниците са в огненото езеро, да си знаят. Така, за убийци и самоубийци, значи виждаме една войска, облечена в черни униформи, с каски на главите, с пушки на рамената, с ножове на пушките и маршируват. Не знам какво ще рече. Така, за брат Антонио, го виждам да плува в един водоем. Просто плува. Е, там е в работата. Трябва да плува. Нали, да не се подвежда по хората, които са невярващи, трябва да плува. Така, за безработните виждаме една разорана земя. Еми, може би трябва да се посеят. Трябва да сеят, защото земята да е разорана и трябва да сеят. И за управните... Те за Бога, явно безработните за... Там сестра на старша и майка си молитви и за други безработни, опитвайте се, молете се Бог да ви отваря врати за благовестие и тогава ще се намерят и врати за работа. За благовестие мисъл такъв, че да кажете на някой човек тук, там, че сте християни, че вервате Бога, че Господ ви обича, че иска да ви спаси душите. Така, да, когато се моли мило за управниците, чувам тези думи, но те се отнасят за народа. Много ще страдат. Значи много трябва да се моли, не за... Много не страдам. Добре, друг има ли нещо? Брат Иване, да завършим. Брати и сестри, нека да завършиме богослужението и да не забравяме в четвъртък, в 6 часа на това место, пак за събитие. Бог да бъде с вас, Бог да ви благослови през всичките дни на живота ви. Амин.